новините в 22 часа с мен Боряна Каменова започват. Здравейте! Акцентите в началото. Втори ден на протести в Асеновград, след като роми биха деца от отбора по кану-каяк. Как протича протестът наживо в емисията? Официално Мария Габриел е новият български еврокомисар. След като беше възстановен като директор от премиера Борисов, Мирослав Боршуш подаде оставка, за да не пречи на разследването за НДК. Протестът в Асеновград продължава и в този час, като напрежението ескалира за момент, но ситуацията беше овладяна. Протестиращите се опитаха да се преместят отново в ромската махала, но кордон на полицията ги спря. Наживо от Асеновград сега включваме с информация за ситуацията към момента репортерът ни Марио Спасов. Здравей, Марио, какво става в Асеновград? Здравей, Боряна, добър вечер и на нашите зрители. Протестът се премести няколко пъти от първоначалното място при паметникът на цар Иван Асен II. Той се премести пред общината. Там протестиращите останаха за около 15-20 минути, като продължиха да скандират против ромската общност в града. След това протестиращите внезапно решиха, че ще тръгнат към циганския квартал, където да се саморазправят с ромите. Това не се случи благодарение на намесата на полицията, която в момента също охранява протеста. След около 15-20 минути продължиха разговорите между полиция и протестиращи. В това време протестиращите успяха да ги убедят, че протестът ще продължи мирно, като пожелаха да направят една обиколка на града. На няколко места вече спирахме заедно с полицията и протестиращите, те продължават да настояват да бъдат допуснати до ромския квартал, където да се саморазправят с живеещите там. Можем да кажем също, че до протестът се стигна заради нападението на група роми срещу ученици в града. За сега обстановката тук остава спокойна. Имаме информация, че само един от протестиращите е бил задържан. Не се е стигало до сблъсъци между полиция и протестиращи. Какво ще се случи, ще ви информираме и в следващите ни емисии. Марио, благодаря ти за информацията. Може ли преди да приключиш включването, да ми кажеш в ромската махала имаш ли информация какво става? Тоест, там също има жандармерия. Тази жандармерия пази и там ромите. Но имаш ли информация какво става в самата махала? Информацията е наистина оскъдна от там. Знаем единствено, че хората там следят какво се случва в града, знаят за протеста срещу тях и за намеренията на протестиращите тук. Доколкото знаем, те са подготвени да отговорят по всякакъв начин, но за това и полицията не допуска едните и другите да се срещат, защото може да се стигне до много неприятни инциденти. Те отново тръгват на някъде. Може ли наживо да попиташ какво става, къде отиват сега? Вероятно, Марио, не ни чувате, като е много шумно. Много слабо чувам. Можем да кажем, че по-голяма част от протестиращите са млади хора, които съвсем не се знае дали са от града. Наистина не те чувам. Разбирам те, Марио, шумно е около теб. Ти продължаваш да следиш сега, ситуацията. Сега ще попитаме някой от тях на къде са се отправили. Извинете, господине, можете ли да ни кажете на къде се е отправил протестът? На къде се е отправил? Аз мисля към циганската махала. Защо искате да отидете до там? За да разберат, че тези, които имат дума, сме ние, а не те. А според вас това ли е начинът, по който ще го разберат? Вие как мислите? Не знам, питам вас. Ние мислим, че нещо може да се спечели само по този начин, а не с мълчание. А все пак сте решени да стигнете до ромската махала? Ще видим докъде ще стигнем, но това няма да свърши по този начин, докато не се вземат по-сериозни решения, така мисля поне. Благодаря ви. Чухте един от протестиращите, твърдо са решени да стигнат до ромския квартал. Дали това ще се случи, ще разберем. Полицейското присъствие в града остава засилено. Дори може да видите, идват още полицаи и жандармеристи. Какво ще се случи, ще ви информираме. Марио, полицията и зад протеста, и пред тях ли?
Има ли полицаи пред протестиращите, които вървят и са се насочили по думите на твоя събеседник към ромската махала? Полицията на практика е в целия град. Да, има полиция и пред протестиращите и зад тях, както и на входовете и изходите на града, също и около ромският квартал. На практика тя е навсякъде, за да гарантира сигурността на всички в града. Благодаря ти, Марио. Оставаш с протестиращите, а ние следим развитието на протеста, дано ситуацията да не ескалира. На среща, която свика кметът на града по-рано днес с протестиращи представители на институциите след вчерашните протести, беше взето решението Асеновград да остане под засилено полицейско присъствие, колкото време е необходимо, докато обстановката се нормализира. Служители на Асеновградската администрация ще влязат в ромската махала. Както стана ясно, жандармерия пази и в момента махалата. Целта обаче е да се види и кои постройки са незаконни и кои не, за да може незаконните да бъдат премахнати. Протестите ще продължат, като в неделя се очаква не само митинг на недоволните граждани на града, но и протест на ромите от махалата. Сега предлагам да видим и репортажа от събитията в Асеновград преди протеста тази вечер. Полицията ще провери всички лица, които живеят в ромската махала в Асеновград, и ако те нямат адресна регистрация, там ще бъдат изселени. Това заяви след среща с граждани на града главният секретар на МВР Младен Маринов. Това, което ще предприемем по отношение на, да го наречем, незаконно пребиваващите в това населено място граждани, разпоредил съм организация и стартиране на операция, която да извърши проверка на всички живущи в махалата и лицата, които нямат постоянен адрес на територията на Асеновград, да бъде приложен закона, така че те да отидат там, където са адресно регистрирани. За да не стават нови конфликти между българи и роми в Асеновград, ще има засилено полицейско присъствие през следващите дни. Ще има полицейско присъствие засилено до момента, в който сме напълно убедени, че нещата са се нормализирали. Естествено, ще мислим и за подобряване на полицейското присъствие в района, но не мога да ви обещая, тъй като така никога не лъжи. Трябва да сме реалисти. Това е свързано с финансови ресурси и така нататък. Вицепремиерът Валери Симеонов съобщи още, че ще се стигне до премахване на незаконни постройки в ромската махала. Общинските служители от незаконно строителство, от дирекция незаконно строителство, заедно с полицаи, ще пристъпят към описването на всички къщи в квартала, въпреки че е доста работата. Но най-вероятно ще започнат от един район, където те се знаят, че са извън урбанизираната територия. Те ми казаха там точно района кой е, може би хората си го знаят тук. Ще започнат от там, защото там са явно незаконни къщите и ще се пристъпи към процедура за премахването им. Жителите на Асеновград поискаха създаване на общинска полиция. Те настояха за повече полицейско присъствие по улиците, както и да се ограничат ромите, които идват от други близки градове и села. Продължаваме с темите от страната. Протест на полицаите ще има. Той ще бъде на 5 юли, навръх техния празник. Подробностите. Въпреки че правителството отпусна 10 милиона лева за летни униформи и обезщетения за полицаите, а вътрешният министър ги увери, че ще направи всичко възможно, за да се договори увеличение на възнагражденията им, униформените все пак ще излязат на протест на 5 юли. След поредната среща с синдикатите, Валентин Радев заяви, че увеличението на парите, което служителите искат, няма как да се случи преди гласуването на новия бюджет в Народното събрание. Той посочи, че не е оптимист, че би могло да настъпят промени в бюджета за тази година, които да позволят увеличение на заплатите. С дрехите, без да е било под техен натиск и с други. Те казаха много други решения, които сме съгласни, трябва да станат обаче във времето, включително и това с заплатите. Питаха ни директно, аз директно им отговорих, че сега не може да стане, няма как. Трябва да погледнем на системата като цяло, не може да гледаме само на МВР, но всички сме съгласни, че заплащането и изобщо бих обобщил мотивацията на тези, които са с полицейски функции, пожарникарски функции, мисля, че това е по-правилното от тези хора, които са на терен, не е достатъчно, тъй като не намираме достатъчно кандидати. Преди дни правителството отпусна 10 милиона лева за летни униформи на полицаите и обезщетения. Валентин Радев заяви, че ако не са били отпуснати средствата, той също е щял да протестира със служителите. Ако не бяха дали пари за реките, аз ще идаха с тях. Представете си така несправедливост, ако искате да обясня още един път. На едни чиновници им дадат по 400 лева, на другите нямат право на тези пари,
защото така пише в закона, ама униформи не ще има, униформи не давам. И това става години наред. Казахте ли проблем? Дрехите, решихме го. Казахте ли заплатите? Опитваме се. Кажете ми друг начин за решаване, освен то, което аз ви предлагам. Министърът на вътрешните работи предупреди синдикатите да внимават с заиграването с партиите. Припомняме, че преди дни стана ясно, че лидерът на БСП Корнелия Нинова се е срещнала с представители на синдиката на МВР. Според Радев, опасността униформените да бъдат употребени политически е реална, а това не би им било от полза. Мирослав Боршош се оттегля от поста изпълнителен директор на Националния дворец на културата, докато тъкат проверките там. Пред 24 часа той мотивира оставката си с безпрецедентната атака срещу НДК от последните дни, която той определя като саботаж към подготовката на България за предстоящото европредседателство. Не мога да позволя каквито и да било съмнения да попречат на това най-важно събитие за България. Благодаря още веднъж на премиера Борисов, че ме възстанови на поста за доверието и за това, че направи възможно гласът на хората да бъде чут. Благодаря на всички свързани с българската култура и на останалите, които ни подкрепиха заради силата и вярата в каузата, на която посветихме последните две години и половина. За мен това е огромно доказателство, че вървим в правилната посока, посочва Боршош в мотива за своята оставка към този момент. И още по темата НДК. Парламентът създаде временна анкетна комисия за НДК. Народните представители гласуваха с пълно мнозинство от 184 гласа за създаването й. ГЕРБ спази обещанието си и подкрепи създаването на временна парламентарна комисия, която да провери има ли нарушение в Националния дворец на културата при подготовката на сградата за българското председателство на Съвета на Европейския съюз. От парламентарната трибуна председателят на парламентарната група на ГЕРБ Цветан Цветанов коментира, че партията винаги ще подкрепи инициативи на опозицията, които целят да покажат истината. По-високо от Министерски съвет е само българския парламент и мисля, че тук е мястото, където всички тези факти и обстоятелства могат да станат известни и да бъдат установени. Има ли такъв натиск, оказван ли е от някой за заобикаляне на закона, как и по какъв начин са били определени изпълнителите в провежданите строително-монтажни работи и каква е въобще готовността за провеждането на българското председателство. Вчерашните твърдения, че ГЕРБ няма да подкрепи създаването на временна комисия, за всичко това, което се изнесе в публичното пространство по председателството и по ремонтните дейности в НДК, са вашата възможност да създадете фалшиви новини. За нас водещо е правилото прозрачността и когато има теми, които са от широк обществен отзвук, да бъдат дискутирани и да подкрепиме всяка една инициатива, независимо от коя парламентарна група. Така дебатът прерасна в спор какво е фалшива новина и коя партия ги използва. Къде видяхте фалшивата новина? В това, че прокуратурата разследва и има досъдебно производство, за това, че Лиляна Павлова, министърката, желая да уволни господин Боршош заради некомпетентност и забавяне на сроковете, или за това, че господин Боршош заяви, че върху него е оказван натиск да подписва обществени поръчки. Това, което е важно да го знаете, е, че ние сме за прозрачност, ние сме за да има такава комисия и ние ще подкрепим вашето предложение. От тук нататък това е противодействието на опитите ви за манипулации, за внушения, които правите в публичното пространство. Защото ако ГЕРБ спазваше тази практика, която вие правихте годините, когато управлявахте, мисля, че отдавна щяха да ни спрат еврофондовете, а вие виждате, че в трите мандата на ГЕРБ еврофондовете се усвояват и в момента премиера Борисов се ползва с най-големият авторитет на български политик на международната сцена. Павел Шопов от Обединените патриоти пък се пошегува с опозицията, че създаването на комисия за НДК е накарало БСП да се подготви с какви ли не аргументи, ако комисията не бъде приета. Така разочарован в момента господин Кутев, ми се струва. Моля ви, и други колеги, особено по-младите, които са наточени, наострени, инструктирани, подготвени цяла нощ опорните точки за днешния ден. И изведнъж ние управляващите приемаме това предложение. Вчера цял ден артилерийска подготовка по телевизионните екрани, днеска по вестниците четем и днеска някои щяха да се проявят, някои щяха
така, като в партизански отряд, с да прикриват отряда, да нападат, нали, врага, да го громат, а изведнъж се оказа удар в едно празно пространство. В крайна сметка, Временната комисия за НДК беше създадена с пълно единодушие, 184 гласа за и нито един против или въздържал се. За нейн председател беше избрана Диана Йорданова от ГЕРБ. Сега отново включваме репортера ни Марио Спасов с последна информация от Асеновград. Марио, към теб. Здравей, Боряна. Можем да кажем, че протестът се раздели на две части. Едната част остана на едно от кръговите кръстовища, което е недалеч от ромският квартал. Другата част от предимно млади протестиращи на не повече от 20 години се отправиха по страничен път отново към ромският квартал. Те натичане преминаха през няколко кръстовища, където нямаше полицейско присъствие. В момента всички те се отправят натам. Какво ще се случи, не може да се каже все още. Предполагам, че полицията, която е разположена в ромския квартал, ще се погрижи да не се стигне до ексцесии. Добре, Марио, ти оставаш там. Ако има развитие и ескалиране на напрежението, сме в готовност отново да те включим. Стига веднага да ни информираш. Марио Спасов, репортерът ни на място в Асеновград от протеста тази вечер, който, както разбирате, се разделил на две части. Едната част мирно протестиращи и други, които са решили все пак да отидат до ромската махала. Предстои да видим какво ще стане и дали полицията ще успее да ги спре, тъй като кордон ги се провожда и отпред, и отзад. Сега ние продължаваме с международните теми. Мусул беше превзет и халифатът на Ислямска държава в Ирак ликвидиран. Военното министерство на Ирак съобщи, че терористичната групировка е прогонена от всички части на Мусул, който беше нейна столица от 2014 година насам. Ислямска държава загуби столицата си в Ирак, град Мусул. Иракските сили са ликвидирали или изтласкали от всички квартали на града джихадистите, съобщи Министерството на отбраната на Ирак, цитирано от световните агенции. По-рано иракската армия, подкрепена от шиитски и кюрдски милиции, установи контрол над историческата джамия Ан-Нури в Мусул, откъдето преди 3 години терористичната групировка обяви създаването на глобален ислямски халифат. Това са останките на минарето на джамията Ан-Нури. Храмът бе взривен от терористите при тяхното отстъпление, което бе сигурен признак за поражението им. Даеш повече не контролира нито един квартал в Мусул. Екстремистите нямат избор, освен да се предадат. Присъствието на групировката в Ирак приключи завинаги, отбеляза Военното министерство на страната. От 2014 година Мусул беше столица на халифата на Ислямска държава в Ирак. Преди 8 месеца иракските правителствени сили, шиитски и кюрдски милиции и водената от Съединените щати коалиция започнаха офанзива за освобождаването на града. След превземането на джамията, иракската държавна телевизия разпространи съобщение за падането на измислената държава, имайки предвид Даеш, арабския акроним на Ислямска държава. Групировката превзе града през юни 2014 година. Операцията по връщането на Мусул от иракските сили започна през октомври 2016. Накрая една любопитна новина за меломаните. Поп-звездата Ед Ширан обяви подробности за предстоящото си европейско турне. То ще се проведе през 2018 година, като звездата планира редица изпълнения в различни европейски държави. Турнето ще започне от Ирландия на 4 и 5 май и ще завърши във Варшава на 11 август. Ширан ще пее още в страни като Холандия, Белгия, Франция, Швеция, Германия и Швейцария. Билетите за концертите му няма да имат предварителна продажба. Всички ще бъдат пуснати на 8 юли. Поп-певецът наскоро призна, че работи по четвъртия си албум от 6 години и все още се нуждае от допълнителни 3 или 4 преди да го издаде. А след малко започва спортната емисия. Акцентите в нея. Вижте как завършиха срещите на българските тимове в турнира Лига Европа и още след 2 дни игра Цветана Пиронкова напусна тенис турнира в Истбърн. Спортната емисия подготви Георги Цонкин. Хубава вечер от екипа ни!